Когато тишината ме обгърне, в прегръдката на падащата нощ и всеки звук навън замлъкне, събужда се в мен незнайна мощ. Очите ми по-виждащо проглеждат дори и в непрогледен мрак, а мислите ми все към тебе ме отвеждат и все към тебе бясно се стремят. Дори да си от татък океана или сред милиард звезди, аз само теб откривам и желая. Душата ми към твоята лети. И всяка моя мисъл, сън вълшебен, ги претворявам в приказка в този час, в история, която ще разказват и ще се препознават влюбените като нас. Когато тишината ме обгърне, в прегръдката на падащата нощ, една звезда с любов ще ме прегърне, с целувка ще ми пожелае. Лека нощ. Питаш ме как съм. Добре съм. Още в приказки вярвам. И в тебе. Още нощем разпалвам огньове. Още палиш страстта си по мене. Питаш ме как съм. Добре съм. На лицето ми всичко го пише. Всеки студ, всяко минало време, всяка болка и всяко обичам. Питаш ме как съм. Добре съм, по-реална от всички реални. Здраво стъпила тук на земята, но усещаща пориви странни. Питаш ме как съм. Добре съм. Щом се будя сутрин с кафето, щом разлиствам поредната книга, щом топти още в мене сърцето. Питаш ме как съм. Добре съм. Знаеш ли колко боли? Знаеш ли как се разкъсвам? Знаеш ли как сърцето кръви? Знаеш ли, без теб се побъркам? Знаеш ли как секунди тежат? Знаеш ли как сънят нощен бяга? Знаеш ли как сълзите текат? Знаеш ли как душата се стяга? Знаеш ли, че умирам без теб? Знаеш ли, че те търся във всичко? Знаеш ли, че за мен ти си лек? Знаеш, вече казах всичко. Очите ми понякога са слепи. Не виждат.
всичко е мъгла. Ушите ми понякога са глухи. Потъвам в дълбока тишина. Ръцете ми понякога са къси. Увисват недостигнали до теб. В стихове изгубена се лутам и търся някакъв съвет. Понякога денят ми преминава облечен в своята си вода. Друг път наклада ме изгаря, решил, че съм опасна за света. Променливо е времето в мене. То топло, то дъждовно, то е студ. Обичащо, събличащо и нежно. Целуващо на завеста на Бог. То в цвят облечена съм цяла, то гола съм и по душа, то непокорно своите коси развяла, то кърпя на ранените крила. И всеки път превръщам се в друга. И всеки миг съм себе си. И пак обичам да съм нежна, но и груба. Ще бъда, ако някой ми подложи крак. Тръгваш ли? Тръгвам. Къде? Натам, където те има. Тогава те чакам, смълчан. Ще пристигна след лютата зима. Много път те очаква, нали? Да, но ще го измина. Уморен съм. Преуморена си ти. Уморена, но в мен огън има. Тръгваш ли? Вече тръгнах към теб. И аз тръгвам да те пресрещна. Този път е тежък, нелек. Но любовта в нас е истински силна. В много камъни ще препъваш нозе. И за теб прегради ще има. Но пред мен ще е твоето лице. Виждам нас в красива картина. Ще се срещнем с тела и души. Те, душите ни вече са слети. Ще целуна твоите очи. Обичта в тях ще видиш, че свети. Ще те гушна с копнеж и за страст. Ще се скрия в ръцете ти мъжки. Ще те гледам нежно, за хлас. И ще паднат всички задръжки. Ще изгубим всякаква власт. Ще се слеем в страстна стихия. Аз съм твоя. Ще шепна без глас. Аз с устни от тебе ще пия. Около нас ще вали, ще гърми. Да гърми, но нали ще сме двама? Аз изкарям. Сега замълчи. Този свят е без тебе измама. Този свят е ужасно студен. Искам само единствено тебе. Искам теб да се будиш до мен. Ще се срещнем в безкрайното време. Тръгваш ли? Вече отдавна вървя. Нямам търпение да те видя. Аз ще дойда след пълна луна. Ще се срещнем след лютата зима. Когато вече не искаш да дишаш, когато в теб поройно вали, изгушил се въгъла, тихо въздишаш, припомняйки минали думи и дни. Тогава не питай, не искай да знаеш, дори да е трудно, дори да боли.
Сълзите изтри и спри да гадаеш. Душата усеща и рядко греши. Тогава единствено обич дарявай. Не искай обратно да има за теб. Каквото горчи, ти не го забравяй. За всичко си има време и ред. И ако е писано, то ще се случи. Душата избира. Ти знаеш това. Каквото е нужно, тя ще научи. Каквото не трябва, ще извърне глава. Когато мълчиш, когато е тъмно, когато в тебе буря вилнее, тогава единствено знаеш е нужно да има някой за теб да копнее. Тогава намираш сили отново, главата надигаш, изправяш с нага. Дори да тежи в тебе олово, обичан ли си, преобръщаш света. Разказвала ли съм ти скоро приказка? Не съм? Тогава полегни. Очите затвори и слушай. В историята ми се потопи. Ще ти разкажа за едно момиче. Или пък, може би, жена. Живеела в свят различен, сама създавала си чудеса. Сама рисувала картини, тъй влюбена, усмихната била, а с нея там живеел вълшебник с невидими крила. В този свят било различно. Там нямало ни завист, ни лъжа. Те двамата го построили и му издигнали магическа стена. Стена от розови дръвчета, отрупани с красиви цветове. Цъфтяли цялата година и пазили от любопитни носове. А красотата им била магична и всеки искал да се наслади и да си вземе част от нея, да чупи клони, да руши. Вълшебникът и странното момиче познавали добре в човека алчността. Затой дарили своите дръвчета с острички бодли, освен с красота. Стената се издигала високо, жужжали хиляди пчели, а за неканените гости показвали се острите бодли, за да ги пазят от омраза, от завист и от зли очи, да не допускат думите проказа да нараняват техните души. И ден след ден били щастливи. Те, двама странници, с крила, един на друг давали се сили, един за друг били си светлина. Не знам дали ще ти хареса, но тази приказка ще е безкрай. Сега се спуска театралната завеса. Очите затвори и помечтай. Тя не беше красива, бе странна, с разрошени дълги коси.
За вълшебства бе винаги жадна. Да ги види със своите очи. Бе мечтателка. Често летеше до незнайни, далечни звезди. А пък нощем не спеше. С луната бяха сестри. Тя бе странна, дори доста тиха, но в мислите бе ураган. То бушуваше в страсти увита, то пропадаше в свят неразбран. Бе жена, но и някак момиче, не пораснало още дете. За един бе красиво кокиче, и любов, и копнеж, и сърце. Тя бе странна, встрани от тълпата. Не обичаше шум, суета, но рисуваше там, в тишината, свят изпълнен с красота. Тя бе странна, дори много странна, но усещаше всичко с душа. Такава съм, каквато тук ме виждаш. Без филтри, без корекции, промени. С бръчките, с умората в очите, дори и с косите разпилени. Такава съм. Времето не жали. И взема, и ти дава, и отлита. Тъй честичко забива и кинжали, съвети не приема и не пита. Понякога съм много уморена и само искам малко да полегна. Друг път съм тъмна, непрогледна, картина в мрачни краски напоена. Променям се с годините, стремглаво. По-мъдра казват, че била съм. Но моята душа е все в лилаво. Дори късметът ми да е на тънък косъм. Красива ли съм? Вглеждам се отново. Не е въпрос. И отговор не търся. Какво? Като тук-там ме е боляло. Все пели си на време отлетяло. Такава съм, каквато тук ме виждаш. Усмихната, разрошена, из бръчки. Сега ме има дух, душа и тяло, сърце топтящо, обич насъбрало. Не плаче. Времето е мрачно. И онзи дъжд отново заваля. И облаци се скупчиха. Ужасно. А уж е лято в моята душа. Не плача. Капките дъждовни се стичат по лицето ми. И аз усмихвам се.
но мислите тревожни крещят ми и оставят ме без глас. Не плаче. Не. Дори изобщо. Това е дъжд. Виновникът е той. И тези облаци. И времето неясно. Сълзите ми превръщат в порой. Не плача. Виж ме. Ето. Усмихвам се, а в мен вали. И мълния разсича ми небето. А аз усмихвам се. Такава ме помни. Питаш, вярвам ли в това и онова? Питаш и ти отговарям. Вярвайки, живея и творя. Вярвайки, обичам и любов раздавам. Вярвам в паралелни светове, в красивото, в звездите и в луната. Вярвам в магични същества. Тук се смееш. Аз обаче вярвам. Вярвам и ще вярвам все така. В приказки, вълшебства и в феи. Вярвам в живота след смъртта. И в душите търсили се и се слели. Вярвам в непокорната съдба, дето винаги сама решава. Вярвам в избора и в любовта. Вярвам. Вярата ми е такава. Вярвам в теб и в мен и в нас. Вярвам винаги за двама. В мен безверието няма власт. Вярата е в душата ми и е голяма. Обичам те. Не ме вини. Каквото и да кажа, ще е малко. Обичам те, ми прошепни. Без теб умирам всеки ден по-малко. Обичам те. Една сълза се стича по лицето и горчи ми. Обичам те. Крещя в нощта, а ти сънуваш моето име. Обичам те, повтарям пак, и в мислите си те целувам. Обичам те, дори и в грях. Аз само с тебе съществувам. Обичам те. Обичам теб. Нима е грешно? Невъзможно. Обичам те. Не искам лек. Обичам те, дори и да изглежда сложно.
Тик-така часовникът бавно отмерва секунди, минути, дори часове. Отлитат. Изгубват се дни и години. За никого времето не иска да спре. Отнася със себе си детство и младост. Донася прошарени, бели коси. И сякаш нормално ни учи в старост, че всичко е преходно и тленно дори. Показва ни пътища и малки пътечки в нощите. Сънища рисува за нас. Мечти и любови, дори и болешки, са част от живота ни в земния час. И ту сме щастливи, ту много нещастни. Ту виждаме изход, ту губиме път. Ту правим планове смели, опасни. Ту пътя ни води до крив кръстопът. Тик-така часовникът бавно отмерва. Не връща за никого своите стрелки, а всеки в себе си носи надежда, че утре ще бъде по-добре от преди. И втурва се смело, гради и обича, мечтае, сънува, копнее, лети. Животът е миг, който бързо изтича, но всеки в него различно цени. Тежала ли е в тебе тишина, в самотните ти дни и нощи? И търсил ли си в себе си страстта, за да живееш, за да искаш още? Опитвал ли си пак да продължиш след всеки удар, който те е смазвал? И искал ли си силно да крещиш, когато този свят от теб се отказвал? Потъвал ли си в яма от лъжи, които си усещал без да питаш? Кървяло ли е всичко в теб? Кажи! И виждал ли си в пропаст как политаш? Протягал ли си в тъмното ръка, за да докоснеш нечия отсреща? Прошепвал ли си име, но с душа, жадувайки реална среща? Говорил ли си с пълната луна, разхождайки се нощем сред звездите? Прегръщал ли си смисъл, любовта? Танцувал ли си танца на душите? Познал ли си се в нечии очи? Открил ли си се, щом го срещнеш? Събуждал ли си се с мечти? Готов дори света да преобърнеш?
Не те намерих, за да те изгубя. Не знам, защо не го разбра. Пригърнах те с любов безумна и слях се с твоята душа. Не те открих след 100 живота, за да те пусна с лекота. Ти знаеш, че без теб умирам. И ти без мен умираш в самота. Сега ме слушай. Ще го кажа тихо, за да ме чуеш по-добре. Не вярваш в съдбата. Зная. Но в мене бие твоето сърце.